Когато човек започва пътя си, като дете, той тръгва по нишката на съществуването си, по спиралата на окръжността, която представлява личността му. Човекът не помни, че началото, същността му, е големият аз, който като приток на универсалното цяло, универсалното щастие, е любов и светлина. Но човекът не помни това. И така, като старт на човешкият път, се възприема личността, личностното ядро, аз личност. По пътя си човек се откроява, изявява и присъства чрез тялото си. Целият човешки живот се разгръща чрез тялото и в тялото на човек. Тялото е програма за живот и щастие, но тази програма постепенно се презаписва с нови напластявания и записи от обкръжението на детето. И така се оказва, че същността ни, големият ни аз, се подменя и променя. Появява се личността, която е новата ни същност. Същността си, като част от универсалното цяло, човекът е любов и светлина. В индивидуалността ни като личност, същността на личността ни е личностното ядро. Личностното ядро се състои от личностните сили на съзнанието, сърдечния център, щастието, тъгата. Чрез тях се учим да се уравновесяваме към универсалното, голямото щастие. Чрез уравновесяване на различните ни чувства, мисли и съотношенията между тях. Това, че не помни същността си на любов и светлина, кара човек да се стреми, да се разширява по спиралата към големия си аз, да учи и да напредва. И така разкрива потенциала си и смисъла на съществуването си. Човек тръгва по личната си нишка, окръжността, спиралата и се движи от силна нужда да достигне до началото, да е у дома си, в щастливата си яснота за светлата си величествена същност. Нишката е окръжност, по която се движиш към изначалното си явяване, своята скрита същност. Тялото е дом за тази устременост. Тялото е силата ни за достигане до същността, до големия аз. Големият аз е приток на универсалното щастие, на универсалното цяло. А личността ни, аз личност, е приток на големия аз. Този приток е стеснен, ограничен от страховете ни да се разширяваме и да се свързваме с чувствата си. Човек тръгва по пътя от личностното си ядро и по пътя на развитието му и разширяването му се натрупва болка, която се задържа в пояса на малкия аз. Това е предпазния обръч, който цели да те пази, но всъщност те задържа и блокира. Нишката е път към голямото аз. Малкото аз го възпрепятства и задържа. Нишката е урокът ти за балансиране и стихията ти за усещане на сила. Житейската нишка е тази окръжност, спирала, по която човек пристъпва, за да натрупва преживявания и се движи към уравновесеност и изначалната хармония на същността си. В окръжността ти си устремен към щастие, от една страна към личното си индивидуално щастие, но в по-голямата си устременост към универсалното щастие на цялото. Но е добре да осъзнаваш, че в окръжността на пътя ти, каквото излъчваш, това се връща при теб. Виж всички видеа от универсална духовна система щастие тук –